вечер, уважаеми зрители. Време е за големия матч между Лудогорец и Левски на стадион Лудогорец Арена в Разград. Два двубоя се изиграха по-рано през деня. В най-ранния матч Славия спечели срещу Септември с 3-1, а малко по-късно Ботев Пловдив надделя над Черно море с 2-1. Сега обаче трябва да насочим поглед към това, което предстои. За целта сме поканили трима гости в коментарното ни студио. Михаил Александров, бивш футболист на Лудогорец и настоящ на Арсенал Тула, Любен Старев, който ще отговаря за статистическите данни в нашото студио, и бившия съдия Цветан Кръстев, който има достатъчно авторитетно мнение. Ние ще поговорим малко по-късно, предполагам, за това какво можем да очакваме и какво се е случило в предишните мачове. Статистически кой има предимство? Статистически от всичките 12 изиграни мача в Разград до момента предимството е изцяло на страната на Лудогорец. С 8 победи, една единствена, която е за състава на Левски, но интересното е, че тогава треньор на сините беше настоящия, вече нов треньор на Лудогорец. Любо, Костов и Кешеро. Двамата имат по 8 гола от началото на сезона. От тях ще се очаква и днес да бележат в вратата на съперника. Ти си левскар. Имаш ли обаче предпочитание към един от двамата? Бих казал, че Кешеро определено е един от най-класните футболисти в нашето първенство. Това е безспорно. Неговите голове на пръв поглед изглеждат и малко по-разнообразни от тези на Костов, който е отбелязал 8 гола, 7 от които са с десния крак, един с левия, но всичките са от наказателното поле, докато Кешеро все пак има 2 гола извън наказателното поле. Той се слави с доста силен и точен удар, много добър изпълнител на пряк свободни удари. Като цяло по-разнообразният футболист и този, който е доказал повече себе си до момента, е безспорно Кешеро. Нека да разгледаме тази графика, за която ти говориш. След това ще покажем и едно видео с двамата. Но какви изводи можем да извлечем от всичко, което казваш? Може ли този мач да бъде доказателство за думите ти? Ще видим какво ще се случи в самия матч, но това, което искам да кажа като похвала към Станислав Костов е, че той успя да се наложи в състава. Допреди това се разделяха по едно полувреме с Буш. Изпъкна, в крайна сметка неговата работа е да бележи голови и той го прави. Така че... Лудогорец иска да играе открит нападателен футбол. Това заляга в философията на клуба. Гледаме тук моменти от второто полувреме срещу ЦСКА, когато разграчани можеха да стигнат и до още попадения. Не го направиха, но и това 1-0 им беше достатъчно. Любо, смяташ ли, че този открит футбол, който демонстрират разграчани, води до известни рискове, защото често се оголват в защита? Разбира се, че води до известни рискове. Лудогорец в тези дерби мачове на България сякаш намира повече мотивация, съответно владеят повече топката, увличат се в предни позиции. Тяхните крайни защитници са изключително активни в атакуващата фаза, което винаги остава едни така възможности за бърза контратака на противниковия отбор. Бих казал, че Левски умеят да контратакуват добре и се надявам да ги накажат.